В това видео искам да споделя с вас моя личен опит в борбата с себореен дерматит. Състояние, с което се сблъсквам вече повече от 5 години. Появи се след прекаран COVID, но тогава и психическото ми състояние не беше особено леко, така че не мога да кажа кое от двете точно отключи себореят. Това е хронично възпалително състояние на скалпа, което причинява сърбеж, лющене и раздразнения. Борбата с него въобще не е лесна. Изпробвала съм всякакъв вид шампуани, медицински, натурални, но след едно-две измивания скалпа привиква, типично за себореята, и спира да действа. Последните 2 седмици обаче използвам тези 2 шампуана от серията на Cell Code AI, като лилавият е за ежедневна употреба, който ще използваме и днес, понеже скалпа ми в момента е значително добре, има само леко зачервяване, както виждате, и малко люспи. Създаден е да поддържа скалпа чист и здрав, без да го изсушава. А зеленият е успокояващ шампуан, който ползвам при по-изразено раздразнение и възпаление. Тези шампуани са специални, защото са разработени с помощта на изкуствен интелект. Това означава, че формулите им са създадени въз основа на стотици научни изследвания, които комбинират ефективни съставки срещу пърхота и себореята, като въздействат директно върху причинителя на възпалението. Агресивните химикали често са причината за още по-дълбоко раздразнение. Препоръчвам ги, защото наистина успокояват сърбежа и намаляват лющенето, а кожата започва да се чувства балансирана и здрава. Със сигурност забелязвам разлика, защото скалпът ми е много по-спокоен, не се възпалява така лесно, а усещането за чистота и комфорт остава дълго след измиване. Ако се борите с подобен проблем, силно ви препоръчвам да опитате шампуаните от тази серия. Те не просто прикриват симптомите, а наистина помагат за разрешаването на проблема. Пишете ми, ако имате въпроси или искате да споделите своя опит. И благодаря, че бяхте с мен. Нека се подкрепяме заедно в грижата за себе си.